нещо в тяхна полза. Вие знаете материята, вие знаете пътищата, защото вие сте минали оттам. Знаете как стават финансирането от европейски проекти. Знаете как става промяната в законите. Аз ако знаех, нямаше да съм тук, ще иде да ги смена. Но не знам. Затова вие сте хората, вие можете да ги опътите. Затова имам една такава молба. Без да ви е страх. Няма от кого да ви е страх. Аз съм тук. Аз ще поема ударите. Аз съм свикнал да понасям удари. И няма страх да застана пред един, втори, трети, пети, десети. Аз съм заставал пред милиони. И съм защитавал това българското. И пак ще го защитавам. Но вие помогнете. Вие знаете тази материя. Вие знаете този механизъм. Как тези млади хора утре да излезат с висока дигната глава. Не е да се струмуваме, като излеме в чужбина да кажат българин краде, българин мафиот. Или като четеш, ние сме най-бедните. Няма да го казваме това. С зъби и с ногти ще се борим да не сме там. Защото ние можем, ние искаме. И да ни се оставяте, да ва мачкат. Затова дайте им някакъв акъл. Откъде да тръгнат, коя посока да хванат. Да си направят пътя. Това е моята молба към вас. Бъдете честни към тези деца. Бъдете честни. Дайте им акъл. Те да го възприемат. Много е лесно. Те са млади, побиват, имат по едно, по две висше образование. Но им трябва някакъв път да тръгнат на някъде. Много ме моля, вие сте човека, който бихте дали някакъв съвет на тези млади хора, защото те искат. Те върват по вашия път. Искам вие да помогнете, да тръгнете от някъде. Емил ще яде някоя приказка. Други хора ще ядат. Имаме учители, които бяха изгонени позорно заради един танц. Аз какво да кажа, като ме фанаха в ресторанта пиян и на други ден взеднах и вкарах 2 гола. Всеки са занаята. Кой каквото може да направи. Но вие помогнете. Вярвайте, тези хора няма да ви предадат. Ако те ви предадат, предават мен. И аз не искам повече моето име да си цапа. Достатъчно в годините го цапаха. И не искам да се цапат. Не искам тези млади деца, по 18, 19, 20 години да ги фърляме там на букука. И от 23 години гледаме същите сни и същи костюми и същи въртовръзки. Стоят там и се размотават. И 240 човека не е България. Да не го забравят това. 240 човека не е България. 240 човека имат групировки вътре. Групировки! Но дайте им път на тези хора. Нека те да се оправят, да тръгнат по някъде. И аз вече казах, наистина това е третата точка. Може ли гражданското, така се каже, гражданската активност да бъде структурирана като политическо действие? Много е важно тази маса какво би казала в тази посока. Защото това наистина е въпросът, който и професор Константинов постави. Няма начин без представителство. Такива са механизмите на политическото устройство и на демокрацията. От тук нататък, ако се намерят качествените хора и се преборим с глобката от партийна номенклатура и калинки, могат да се намерят някакви читави хора и да представляват интересите не само на вас, на цяла България. Господин Делевски, представител на малки и средния бизнес. Заповядайте. Здравейте на всички. Благодаря, че съм поканен тук. Аз не съм политик и може би няма да ми бъдат толкова подредени словата. Аз съм бил практик. Не съм бил политик цял живот. По-скоро мога да ви кажа какво не трябва да се случва. Много се нагледахме на това през тези години. Не знам откъде да започна. Не е само закона за образованието. Почти на всяка трябва да се пипне. Където да пипнеш, всичко е крехко. И по-български, както казваме. Наистина. Откъдето да започнем. По принцип съм икономист. Страх ме е да коментирам пред такива звезди като господин Хърцев. Но, примерно, ако започна оттам, въпросът ми
Защо в цяла Европа, където, когато ни е удобно, винаги излизаме с оправданието в Европа е така. Но когато излизаме с оправданието Европа е така, винаги е за нещо, което е удобно на определен кръг хора. Винаги това съм забелязал. Трябва да се сменят номерата на всички. До ден днешен в цяла Европа номерата са си стари. Във всички страни. И книжки, всичко. На някои хора им е удобно да бъде трудно на българите. И дайте сега Европа така казала. Не е вярно така. Това. Не е вярно. Защо в цяла Европа има отделна ставка за ДДС за храните? Така ли е, господин Кръстев? България го няма. Храните стигат до крайния потребител. Те не възстановяват ДДС, крайния потребител. Когато дядо си купи хляб, той не отива да възстановява ДДС. Говорим тук за 1-2% за ток. Примерно, защо физическите лица не им е намалено ДДС-то? Нека юридическите потребители да си възстановяват ДДС. Окей, нека да бъде 20. Но ето един елементарен пример. Значи, 23 години се мъча да правя някакъв бизнес в България. Много неща могат да ви нахвърлям. Друг е въпросът, кой ще ни чуе. Друг е въпросът. В един коментар по телевизията преди няколко дни чух, по-бързо да се възстановява ДДС. Веднага реакцията беше, ама виждате ли има фирми, които злоупотребявали с това. Добре, като няма правна система в България, която да им обърне внимание на няколко хиляди работещи фирми, читави, един, че не бил читав, да всички да се страдаме заради тях. Така ли е редно? Аз съм правил сделки в Германия и на други места в Европа, там си има елементарно правило. Защо ние, когато не можем да измислим нещо, поне не погледнем другите, които са преди нас, как го правят и да се получим от тях. Там си има елементарно правило. В момента на сделката той му отваря досието на компютъра, има достъп до това. В момента, когато фирмата е читава, той прави сделката. Това се регистрира в системата. Оттам нататък, че утрешния ден другата фирма нещо се случва и да не е читава, той не носи отговорност. Можем ли ни да носим отговорност за всички фирми, с които правим някакви сделки? Така не може да се работи, разберете го. И това ражда сива икономика. Не става. Друг елементарен пример ще ви дам за нещо, което съм си го мислил много време. Защо никой не предложи, примерно, чиновниците да носят солидарна отговорност с падналите в съда актове? Ето нещо елементарно. Знаете ли това колко неща ще промени в България? Имате ли представа? Идва да не проверяват от всякакви институции. И с мен насреща знае, че не е прав. Не получава някакви парички, да речем. И казва, аз ще напиша там един акт, пък ти ходи се жалвай. Той не носи отговорност от човек. Ти ходиш, бориш с институции, с съдилища, харчиш пари, време и така нататък, вместо да бъдеш полезен на това общество. И след един време, след години някой път се случва, дай Боже, спечелиш някакво дело и си щастлив, че какво? Че си доказал, че си прав. Смешно е. Чиновника го няма. Чиновника е... Да. Комисионната за акта се е взела правилно. Той отчита актове. Ето това е. Елементарно. Нека ти да носят солидарна отговорност. Тогава да се замислят дали да пишеш такива. Много са примерите. Правим пътища. Хвалим се с това. Имате ли представа тези пътища колко фирми фалират? Аз познавам няколко. Има пътища, да, има. Но има фалирали фирми заради тези пътища. Кой работи без пари? Ако аз взема от вас пари на заем и построя една къща и почна да се бия в гърдите, построил съм къща, това ли е геройството? Ако ме разбрахте какво ви казах. Не коментирам. Ако ме разбрахте какво ви казах. Много още можем да си говорим. Нека на... Благодаря ви. Уважаеми колеги, аз искам да бъдем по-конструктивни относно това, за което сме се събрали. Защото всички от нас имат да споделят много неща и докато ги споделяме няма да ни стигнат и дни, и седмици и така нататък. Ние сме се събрали, доколкото аз се разбрах, извинявам се, казвам се Стефан Стоянов, завършил съм икономика в Свищов и след това педагогика в Софийския университет. В момента си търся работа в София, защото в Велико Търново, откъдето съм, се оказва, че за мен няма работа, защото непрекъснато последните
10-15 години може да се каже, че съм стъчкувал, в смисъл такъв съм критикувал тия, които крадат и така нататък. По въпроса да бъдем конструктивни. Господин Стоичков, много ви уважавам и всички останали, които сте тук. Искам да кажа, чувам от някои, че не искат да бъдат и да се занимават с политика. Самия факт, според мен, колеги, приятели, другари, разберете, че сме тук, значи имаме желание да променим нещо, а в целия свят нещата ги променят политиците. Няма как, ако не се включиш в политиката, да кажеш доброто, което носиш в себе си и доброто, което искаш да наложиш. Трябва да го направиш. Тоест, аз апелирам към вас. Няма значение кой доколко е вещ в тази област. Господин Стоичков, аз ви предлагам, създайте щаб на движение Орлов мост, на който вие ще бъдете почетен или какъвто искате и прецените вие председател. След това назначете си няколко подпредседатели, които да обединят населението в България от всички възрастови групи. Кой ще бъде подпредседател за студентската младеж? Кой ще бъде подпредседател за пенсионерите? Кой ще бъде? Обявете го това в медиите. Направете така, че всички недоволни в България да се обединят в този ваш щаб. Ще има грешки. При всички положения съм сигурен. Ще ви критикуват и медии, ще бъркате вие, но ще сменяте хората, които не са се справили с задачите и доверието, което сте им гласували. Но в края на краищата, този щаб, още с обявяването ви от вас, той трябва да започне да се занимава и с политика, за да можем ние да сме в синхрон с закона за политическите партии, който, макар и да бъде след това променен, дори да се направи Велико народно събрание, пак политици са правили всички добрини и всички злини в света. Тоест, ако ние сме от добрите, ако вашите подчинени в този щаб са от добрите, те ще правят добри неща. И дори с корекции, България има нужда от такива хора. Аз ще бъда кратък, мога още много да говоря, но ако искаме да има резултат от нашата среща, аз мисля, че трябва да се занимаем незабавно с конструктивността на движението. После имаме възможност. Всеки един, ако вие направите такива отговорници, които да имат обществени съвети, примерно в областта на правото, и общественият съвет да е изграден минимум от 15 човека, обществен съвет в областта на икономиката, 15 човека, обществени съвети в областта на образованието, 15 човека. Тия хора ще правят форуми, ще изваждат положителното, ще коригират законите, ще дават предложения и това нещо всичко ще бъде под движението и гидата на движение Орлов мост. След време, няма веднага да стане, след време хората чули и разбрали, че положителни неща се случват благодарение на тези обществени съвети, благодарение на вашата фигура като обаятелна личност, ще се стигне до там, че ако не на тези избори, на следващите, просто трябва да се случат нещата, които сегашните политици на предстоящите избори, аз съм сигурен, няма да направят. За голямо съжаление. Аз лично смятам, че след няколко месеца, може би на зима, ако не и по-рано, ще има нови избори. Защото няма кой да реши проблемите, натрупаните проблеми от 24 години в страната. Няма кой да ги реши. А пък могат да ги решат единствено политиците. А те политици няма да ги решат старите партии. Ще ги решат новите, младите хора. И аз ви кажа, още един път и приключвам с това. Единението прави силата. Тоест, нашето движение Орлов мост трябва да стане единение на цялото население в България. Друг е въпросът как ще го направим. Благодаря. Благодаря. Вземам повод от говорившия. Всъщност, ние сме се събрали тук. Всъщност, събрали сме се за един съвсем конкретен въпрос. Какво става на 12 май? Ще се участва ли на изборите или няма да се участва? По въпроса за участието и по това как да стане това, тук има други компетентни хора. Но освен начина, по който ще се участва в изборите, има още един много важен въпрос. С каква платформа ще се участва? А тази платформа трябва да бъде изработена. И то незабавно изработена, защото само платформата е това, което представя идеите. И при това тази платформа трябва да бъде различна от казионните платформи на политическите партии. Защото казионните платформи на политическите партии за всичко говорят с един обтекаем език. Ще се направи това, ще се направи онова и след това, разбира се, нищо не се прави. Тази платформа трябва да бъде конкретна. И при това
трябва да има и още една насоченост. Значи тук се чуха страшно много думи против уядената политическа каста. Само че има още една хидра в България, която е рожба на уядената политическа каста. Това е хидрата на държавната бюрокрация. Всичко, което се случва в България, ето господина от частния бизнес може да ви каже, всичко, което се случва в България, се случва благодарение на тази добре охранена от политиците преторианска гвардия. Те си правят каквото си искат с всички нас. Тоест, когато се прави платформа, трябва да се има предвид не само да се намери начин за ново политическо представителство, но и за нов тип мислене, защото така нареченото процедурно мислене, което властва днес и дава цялата власт в ръцете на чиновника, трябва също така да бъде променено. Моето конкретно предложение е следното. Още от утре да се съберат хора, всеки в своята си компетентност, и да се започне изработването, но не по-късно от 20 дни на такава платформа, с която... Защото единствено платформата е в състояние да обедини хората. Тук се чуха много призиви за обединение. Само че обединение може да се получи на базата на идеи, на базата на конкретни разработки. Когато човека прочете в тази платформа това, което иска да се случи в България, той ще се присъедини към движението. Ако не го прочете, няма да се присъедини. Благодаря. Ако позволите да продължа мисълта на преждеговорившия, но първо и преди да се представя да спомена един парадоксален факт. През 1990 година в